still pink in the sunset. Здравейте хора и добре дошли отново в канала ми. За тези, които за пръв път пристигат, аз съм Лора и се радвам, че сте попаднали на мен по някакъв начин. Днешното видео ще бъде доста по-различно. Ще бъде travel vlog и ще експлорваме, ще пътешестваме заедно до Боров камък, който се намира покрай Сгориград. В момента часът е 7.26 и сме в София. Приготвяме се да тръгнем. Аз умирам за сън, просто защото не обичам да ставам рано. Най-вероятно ще трябва да спа в колата. Това видео ще бъде началото на серия от видеа, в които експлорваме отвъд красотата и продуктите за красота и грижа за кожата. Надявам се да ви е интересно и ви пожелавам приятно гледане. Но със сигурност съм много готина. Знам, че се опора сама да си говориш. Горе на водопада сме почти, даже направо сме си. Да, това е водопада хора, на Боров камък. Под водопада плува в момента. Пълно е смухал. Но ай, пътеката беше супер. Успяхме, качихме го този Боров камък за под нормативно време. Под е добра дума. Да. Малко го спринтирахме догоре, но всичко е наред. Всичко се живи. Да. Да. Да, имам по зъбите. Иска. Холидейки вече няма. Да. Лори си ги снима. Защо? Какво значение има, че си снима? Лори стори. Да, ще ти видим сторите. Ето аз не съм нещо, който не ми вярва, да ми вяра. Ето дай и аз. Давай Лора да види тайно клипчето. Ето аз не съм нещото. Няма нищо. Миху Лори и аз.
Аз няма да снимам. Ето, и аз не съм нещото. Опа, те останалите май ги видях. Тя не иска да се снима картите. Що? Ти нещото ли си? Не. Как не? Не, така. Няма да снимам. Признай си. Беше огромно. Си да снимай това! Добре, сега се прибираме. Завършихме нашето пътешествие. Беше успешно. Починахме си малко и сега продължаваме надолу. По пътеката, да се надяваме, че няма да се състезаваме този път надолу. А ще бъде бавно, внимателно слизане. И дано и то бъде успешно, защото започна да има леко опъци и се надявам да не завали. Защото това ще бъде интересно. Стигнахме края на ето пътеката, буквално ето там ни е колата. Прибрахме се вече, всичко беше топ, не ни заваля с гръмотевици, кофти, бури и сега ще припадна някъде в някой ъгъл. Но като цяло преживяването беше доста хубаво, изпълни ми душата със спокойствие. Натоварих се малко, сега се чувствам добре. Пътеката е добре поддържана, въпреки че има участъци, които трябва да се внимава малко повече, защото са малко по-стръмни или малко по-опасни. Но като цяло пътеката е приятна. Не е лека, но е доста приятна. Особено ако сте малко по-тренирани, няма да имате абсолютно никакви проблеми, а отгоре гледката е невероятна. Над самия водопад има панорамна гледка, така че ще е хубаво, ако все пак решите да посетите това място, да стигнете до там и да се качите над водопада, при което също така там има различни беседки, като продължите по самата рекичка, има специални места за барбекю, изкара, така че според мен ще си прекарате много добре. Това от мен. Абонирайте се за канала ми, ако вече не сте. Харесайте видеото, ако ви е харесало. И това, което остана да ви пожелая, е бъдете здрави и щастливи и до нови срещи!